щичака. В очите от умора зачервени, надвесени над купи разкривени, огледати върху снежно бели листи. И пак с любов разгръщат в ръце, тетрадка не, разтворено сърце, и сякаш между белите листа е събрано всичко ценно на света. Душата преизпълнена следи, кое дете как думите реди, и грешките внимателно поправя, но винаги на всеки проверява, оценката по горе, с едно сърце за всеки го отворя. Аз там те срещам дори изгребно ще дава спако своята любов на баловичи с розови главичи, на левичи стройни хубавичи. И ще ги учи с дух и светлина, на разум, мъдрост и човещина, и нека бъд поели към света, и да трябва любовта. Където и да ида след това, докъде ще пазят твоите слова, що с обич вложи в техните сърце, защото те са твоите деца. Навярно чува цели нощи, детски гласове звънят. Зато и се събудилосте, когато всички други спят. И към училището бяло, по същата пътека спи, тъй както слънцето изгряло, по път един и същ върви. Туда вятър обрах лита, изчезват стъпки следи, но дирата не отмита по всички пътища седи. Един ли път не бил слънчето или си есен и мина, но никога върху лицето усмивката не излетя. От нас е вече мора, а носи радости при нас, пристигнали за нова гора, шапка сваля моят глас. Той влиза в новата ни стая, сутината светлина, за не заведе безкрая с не доведени. Пред погледите запленени разкриват цели светове, шумяйки поля зелени, изразват нови градове. О, само 30 ученици, повела жестотия на град, а бляскат чрез звездици над първият очевнямо път. Най-слънчето поярко се издига, събужда се безрадостен днес. Днес е празника на българските книги, която ти обичаш да четеш. Аз съм българче. Учителят е буквичката първа, изписана на хлиба в тесен ден. Но ето, дума става, мисъл, тръгва да търси истини, по-смело и напред. Учителят е точил за единичка, началото на хиляди лъчи. Звездата недалечна, не самичка, а нагрейнала в детските уши. Учителят е четири полички, дарява цвят и листия съдби. Картина вижда имената всички най-прекрасни чисти люди. Учителят е родища игрива, протегнала към другите ръка. Той ражда се неволja красива, извън чакта светата ръка. Учителят е географска карта, разглеждана с любов и интерес, надскочила норми и стандарти, за да го има още утре, още днес. Учителят той горди, изстрадал сила, вяра и сърце дали. И не същата учител станам, същата за учител е роди. Гожура слънцето гожур червен и той цъфти от много всеки ден. Но той беше обявен, когато ръката първи път написа ато. Аз съм българче и за това родната ни не ценя.
С буквите ни се гордея, да ги пиша, аз умея. В тях е силата ни скрита, с мъдрост древна са буквите. Тогава колко на година буквите се станаха едни. И имат ли си букви светилата? На вярвосъцето сред тях е атом. Колко ли са тези но всяка, колкото да е голяма, си има първа буква. Има атом. Азбуката. Азбуката под сложи и без нея не може. Знаци люди се вредица, научете и децеца. Честит рожден ден, мой родно Ави! Човек се начева и мога да се наслади на твоя първомелодия. А като аз, Д като добро, З като земя, Л като модел, М като мислете, С като слово, Т като твърдо. Аз човек съм добър, живея на земята заедно с другите люди. Мисля на живота и слава в слово и оставям твърдо. Честит рожден ден, мой родно се славянство по първобългарско, аз Вуки Федин.